нещо се е пуснал и на ски, може би същата зима. Не е станал шампион, но успява да не падне. Друга гледна точка. Могат да разберат много неща. Тези, които знаят, че е бил актьор, не знаят, че е бил боксер. Тези, които не знаят, че е бил боксер, не знаят, че е бил шофьор. Тези, които не знаят, че е бил шофьор, не знаят, че е бил и психолог, и педагог, и професор, но най-вече естествен човек. Прекрасен, естествен човек, който с лекота и с изключително чувство за хумор. Знаят за изключително В сравнение с своите колеги и връстници, голяма част от които специализират и учат по това време в западноевропейските културни центрове, Сирак